правят една стъпка напред, на место се движат. От другата страна, уинбеките, след сигнала от този конус се движиме напред до тука. След това се избираме или наляво, или надясно. Без кътове. Мога да направя това и да стигна насам. Отръгнали към дупката от този конус насам, нямам право на смяна. Вие разбрахте? Стигнем ли след този конус, тръгнали насам, няма смяна. Целта ви е да минете през дупчицата, или отляво, или отясно. Целта тези хора е да ги свършат. Затова съм ви сложил тези конуси, да не се чудите. Защото след сигнала искам да дойдете до тук като лайнбекери и да гледате на къде ще отидете. Слушай, без тук. Без тук. Значи не спирай, ти като минаваш, ти го изтичаш, не го стигнеш. Той е закъснял. Минаваш ли, минаваш? Той е закъснял. Трябва да го спри преди мен тук. Значи не го чакаш, ти трябва да се спреш в дупката и при дупката в лоб. Ти видали тук и ти изцелял, не го чакаш. Браво, два пъти минаха ради бесите. Един път тука. Точно така, браво! По-ниско го, браво! Трябва да го фанете крака, за да мога. Значи дифенса до сега изпусна всичките. Тук го отбея. Добре. Почна става. Добре, горе-долу става. Първо път удари се, го свалиш. По-бързо трябва да се предвиждаш. Айде, Дари, спри го. Браво, тук проекта ти удар, рекът. Значи, си му хубаво, но лайбекера не удра само, ти трябва да си го фанал. Беше на место, когато трябва да си го не го фана. И той се отнесе. Трябва да станеш много добър да го удреш само с рамо и той да падне. Напред една крачка и тръгваш наляво или надясно избираш. Минаваш в дупката, той ти вече запуши дупката, не излизай от дупката. Между двата конуса. Стани го! Още дето разкатаха ни дифенса за сега. Браво! Ето това беше удар. Поне си удар. Браво, Иво. Браво, Иво. Марине, Не кой ме спирай! удара, бе? И двата спряхте! Ти не трябва да спираш. Ти карай, защото спираш да бъде на него. Бутите се. Добре, Марко, сега ще си го започнеш. Няма преди удар. Ти си избрал дупката, влезна в другата. Ама трябва да спреш пред конуса. Ти тук пред конуса отлиш, не мога да хванеш през тук отзад. Пак не го хванеш, ти да влезеш напред да изпускаш. В тази връзка си спомнете упражнението с топките, където правихме. Целта е да спреме пред конуса, а не след него. След него е късно. Браво, Добре. Много добре.
напред, ако беше малко по-късно, ще го фанеш по-бързо тук. 5. Добре, добра ли си? Добре! Добре, браво. Браво, това поне беше удар. Не гледай земята, Мария, главата нагоре. Гледай земята си от... 5. Добре! Браво! Добре! Браво! Добре, и на двамата много добре. Така, имате почивка 1 минута.